Здравейте хора, днес отново ви очаква Travel Vlog. Само искам преди да започне клипа да разясня няколко работи, защото този клип е сниман миналата година. Както виждате, в момента все още се намирам при баба и дядо ми, който гледа миналия клип ще знае, че съм тук за 10 дена на гости и затова нямам възможност да снимам на FIFA. И реално видях, че клипа, където пътувам от Германия до България, доста ви хареса и реших да се разровя малко и старите ни клипове, които сме снимали през миналите години. И намерих клип, където пътуваме отново Германия-България, обаче този път първо, че е от Берлин до София и второ, че сме с кола. В този клип ще участват и Добрил и Даниел, които също са член на този канал, който още не ги познава, ще се запознае с тях. Само бързо да обясня какво всъщност се случва в този клип, какво правим. Бяхме тръгнали супер рано в 2 през нощта от Берлин, сутринта се бяхме събудили и вечерта на същия ден в София бяхме поканени на дискотека и затова бързахме, хора. Ще видите, че през клипа през това време повтаряме, че бързаме и че искаме бързо да минава всичко. Ето що бързаме, защото в 9 вечерта бяхме поканени при един приятел и искаме да стигнем на време. Това е. И отделно ще видите и в края на клипа, че следващия ден бяхме на матч ЦСКА Левски миналата година, финала на купата. И там също сме снимали малко. Така че хора, надявам се да ви хареса клипа. Желая ви приятно гледане. Аз след 5 минути заспил. Официално тръгваме за нашето пътуване. Къде ще не закараш, Доби? В някой дървоси в София. Българистан. На Куп 33. Да, сега тук сме в Германия, тук сме пред вкъщи и отиваме само за една нощ на Куп 33. Не, обаче сега тръгваме. Поканиха на 1,33 по принцип е. И колко ни дава това? 16 часа 50. Надяваме се до 18 часа да сме стигнали. И то колко ще бъде? 7,24. 7,24, да. И даже вече е с 8,24, значи. Ако сме българското. Да. Добре, значи тръгваме, аз сега ще се опитам да спа и Добрито ще передаш цялата нощ. Значи тук се трябва да внимаваш малко. С 120, 130. То не се вижда много, обаче като стане после ето ще снимем повече. Аз сега ще се опитам се малко да поспя, може би. Сега малко поспах, се събудих, сега 4 часа е в момента. Все още сега доста, обаче сега сме в Чехия и става все по-светло. Аз на някакси на камерата изглежда много, защо изглежда толкова тъмно, но вече е доста светло. Тук сега бяхме на бензостанция. И аз си взех като малък NPC и круасан и някакви малко стани. И сега наистина вече слънцето излиза. И лека по лека напредаме. Обаче слънцето вече изгая и от сега нататък няма да спи вече никой май. Тук вече сме в Праха и в момента влизаме по-скоро. В момента е 6 и скоро май ще сменяме. За сега върви доста добре. Гумата... Не гумата, отзад нещо почна да се скърца, ама се оправи и... Сега просто продължаваме. Ona me zove, ali ja stvarno više nisam njen. Od sad nisam tu jer sad sam drugoj dao sve. Ona tripuje da volim je i proći će, al sad sam shvatio da sve na svoje doći će. Ona vodi me u njen stan, sve zna, a ja bi bilo gdje jer sve bilo se oda. I neće da je smeta što ujutro me nema, to što sutra nisam njen. Nikad ne znam što me čeka, pa nemoj da me čekaš, jer možda nemam vremena. Ploša pored kreveta, njoj pali se i 9 jer svaka nova zora mi je preteška. Ne zovi me sada je kasno, ne lutam ja tvojim gradom.
Значи сега тук сме справили на първата бензинна станция, за да заредим. Пътя е за Бърно. И се чудим колко да заредим, защото в принцип е доста скъпо. В Унгария е много по-евтино. И искам да стигнем до Унгария просто, май ще заредим. Колко ще заредим? 30 литра. Май да. Оле! Тук първо се качи. Да. Сега се заредим много и чак в Унгария пак ще заредим. Значи, сега тук спряхме, ето го Орела. Сега тук да сме справили е толкова хубаво. Има някаква супер яка гледка, изчакай. Ето тук някакво супер хубаво време. И вижте гледка. Това не знам какъв град е, обаче е толкова яко, някакси отгоре се вижда. Някакви букове. Колко ли е найема там вътре? Някакси ми е интересно, не знам защо. Ама много яко тук. И след малко стигаме до Будапеща. Сега дойдохме на една бензинна станция тук да заредим, където уж колко ще струва 90 цента. И сега се оказа, че повече, малко не излагаха, обаче това колко е сега? Това е евро 24. Евро 24 сега. Ще го преживеем. 70 цента. Това е 10 цента повече от гъста в Берлин. Аз тогава съм зареждал бензин. И да, пълно да зареждаме и все малко сигурно ще вземем някакви хелове. Да, сега влизаме. Не, всъщност, все малко пак ще заредим догоре и тогава май влизаме в Сърбия. И там ще има малко леко задръстване, най-вероятно, обаче се надяваме да не е много. Ще видим, ще снимем. Ето буквално няма кола тук. Да, няма никой. Добре, ако сега на дъно на граница, защо да е така? Значи, сега тук чакаме на граница и се мърдаме по-бързо от миналия път. Обаче не искаме да казваме голяма дума, защото напред има още и не знаем колко. И затова сега не искаме да джинксаме. Обаче пък лентата ни наша лента в момента се движи най-бързо. Да, сега се надяваме да минем тук първото, после има нали, другата граница с Сърбия и тогава сме в Сърбия. Тогава някакси ще слушаме подкастове и сега само още да влезем в България и сме там. И хайпа започва. Минахме за по-малко от час. Беше малко гадно, някакви хора после минаха, обаче сега сме в Сърбия и се надяваме другата граница, последната да няма много проблеми и всъщност това беше пътя. Добре, сега малко слушаме подкаст, май ще се опитаме да спим още малко. Значи, сега даваме мощно газ, защото има още 130 км до Ниш, след това още 50 и просто надяваме на границата да Как се размазват? няма проблеми. И да, сега пътя е доста добър, доста хубав, няма никакви коли, обаче границата ще реши всичко. И да, ако на границата има прегледано коли, няма да успеем, така че в момента наистина е интересно. Ей, това там е Ниш и сега бързаме. И скоро, приключим страшен самолет, и скоро се надяваме да стигнем до границата и там ще видим наистина какво става. Границата е на още 80 км май. София 160 км. Принцип това ли са час и половина? Час и половина, ако не... да. Ще видим. Мале, виж какви... Ще отпред какви планини има. Това е брутално. Тук изглежда яко много. Значи, горивото умира, обаче 1500 метра. след този град ме има още 10 км или нещо такова до границата. Последният тунел. Последният тунел е 1 км и оттам май вече почва границата. Мале, колко много муки и комари има тук. Тук сме много сме развълнувани, да. Защото това в момента може да ни
да ни... Цялата вечер да ни разруши. Може да ни разруши цялата вечер и да ни вкара в абсолютно ненормален мулд. Така че ще видим. Ето София е на 60 км. Сега след този завой ще видим наистина какво става. Ето е границата. Оле. Е без коментар. Плиз. Сега само кажете къде се наредя. Пак ли няма отляво? Двете леви с колите. Виж, да, защото там има някакви каравани. Аз би казал точно и Тук ще имаш шанса. Абе, тя, тук сме. Казваме, че няма да коментираме. Тук има някакви интересни магазини. Сега има 5 човека в този голф. Тук не те може да имаш магазин тук. Първите камери. Това е приятно. Температурата е всичко. Тук доста, за сега съмръда доста добре, ама наистина ни много джинксваме тук и няма да казвам нищо. Виж тук какво става. Мале. Оле, тук е светни. Пак тръгваме. И бутаме колата, защото няма бензин. Минахме първата граница. Тук сега е втората, няма много коли. Той ни дава 8 час и 12. Минахме, сега е 8 българско време. Ние сега за половин час минахме границата, мали. Доста бързо, по-бързо колкото очаквахме. Сега вече сме в България и сега само отиваме вкъщи. Най-вероятно от днеска вече няма да показваме. Обаче всичко мина добре. Сега отиваме на матч следващия ден. Носа шапката цял матч, ще изгоря. Аз вече изгоря. Оле-ле! Оле-ле! Вижте как се радват! Ой! Стига бе! Че не са опасни! Стига вече бе! Стига вече на тоба! После купиш ако изгуби. Его там това. Децът къде идват, бе? Ама добре се справиха, май. Малко страшно ще става. Не ми се мисли, тук е някой като кара кой и се пеше маша какво се прави. Стига, бе!
Значи матчът беше уникален. Да, матчът беше скучен, обаче атмосферата беше уникална. Сега тук чакаме на летището. Вчера забрахме да снимаме и да, това беше от пътуването. Това беше всичко за този клип, хора. Ако ви е харесал, както винаги, не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате и ако искате да видите някакъв специален клип или нещо ви харесало, примерно, напишете коментар, както винаги много ще се зарадваме. Да, ай хора!